Така 1948 отново се оказа препани камък за Славия, тъй като по-рано през сезона пред всичките им предходни двубой Славия не успя да запише успех. Защо? Разбираме от старши треньора на домакините Радко Достанич. Господин Достанич, какво не се получи за вас в днешния двубой? Pa gledajte nešto, prvo problem je, izigrali smo mnogo zle, nещата nismo imali tu самочувствие, рано поема smo го, разклати smo малко отбора и оттам нататък, да, верно, много зле smo odigrali prvo полувреме. Второ полувреме, окей, върнал съм се у игра, нещата направи smo много по-добре, али treba da kažemo da CSKA dneska zaslužava da dobije mača, zasluženo spečeli, moja je greška, može biti što se upitao nešto drugo da napravimo, ali това je fudbal. Mora da dignemo glavu, mora da mislimo, ja imam doveri u odbora, ne mogu ništa da im zamerim, davaše всичко od sebe, ali prosto ima mačevi na prvo protivnik je silan, znamo, използваше naše greške и нещата, честитам, това е. Какво продиктува промяната на постройката на играта и да започнете с петима в отбрана? Pa gledajte сега, minuli mač kad smo igrali sa CSKA, загуби smo na 3 statična položenja. Molenbana treba da nam donese to spokojstvo, ima dobar futbolist, ima opit, ima всичко i smo mislili sa ta opcija da možemo da lesno da se opravimo. A това nije niko винован, аз съм виновен. В предишният двубой срещу ЦСКА загубихте след едно невероятно изпълнение, но само с един гол разлика. Днес обаче, на какво отдавате по-скоро тази загуба от ЦСКА 1948? Гледайте сега, със сигурност има нещата и кod футболисти направили smo 3 поражения, нещата нормално е. Той искaju много и игрaju под напрежение. Сега мора да се съберемо, мора пак да imamo 2 mača ošte, u vtornik igramo, u petak igramo, znači mora se vrnemo najbrzo возможно i da napravimo това koje znamo. Аз imam доверие u futboliste, znam da znaju, znam da mogu, ti mladi sa sigurnošću da se dignu, аз не се страхувам за будущето на отбора. Можете ли да направите паралел в ситуацията, в която е клуба сега и както когато дойдохте вие, защото днес е поредна загуба за Славия от подновяването на първенството. Има ли притеснения в футболистите, във вас? Футболисти не, със сигурност не. Аз свършим моя работа, всеки един треньор, това е наша работа. Kad загубите 4 мача, какво да кажа? Просто аз не търсим алиби, никога в живота nisam търсил алиби. Знам да и футболисти много по-добре. Окей, некои футболисти не липсвaju, ali ne искам да търсим алиби. Алиби няма, просто имamo момчета, заслужавaju, работе много добре. Само е въпрос на време, nama treba jedan мач да се върнемо и нещата ще да дойдат на свое место. Следващия двубой срещу Берое, какво очаквате? Pa kako očekujemo, kako kao всеки един тренер тука. Всеки един мач znamo ako ne igramo na 100%, prosto ne može da spečelimo mača. Mi smo jedna pozicija koja minuje mač, svršeno, сега je Берое, следващата среща, мора да давamo всичко себе, мора да се развием, мора да намеримо taj. Mislim da momčeta i na всеки един мач давaju всичко od sebe si, ali mnogo nešta влияе da ne možemo da pokažemo svoje pravo lice. Не искам сега да се връща. Има някои мачови, като сме направили много положения, оттам нататък идва нервоза, нещата, али окей, трябва да спремо след това и да кренемо у нови победи. Благодаря и успех. Аз благодаря.